Турските граждани водят класацията при визите за събиране на семейства в Германия. Въпреки затягането на миграционната политика, рекордно много семейни визи са били одобрени през първите 11 месеца на 2025 година. Повече от 100 000 семейни визи са издадени, като най-много са одобрени за турски граждани, следвани от сирийци и индийци. Над 30% от визите са позволили на деца да се съберат с родителите си. Около 3500 случая касаят обратната ситуация. Най-големият дял от визите се предоставя на съпрузи на чужденци, постоянно пребиваващи в Германия, с положително решение за над 44 000 заявления. С приета реформа през март 2024 година се разширява кръгът от висококвалифицирани работници, допускащи родители и тъщи. От юли обаче някои заявки са временно спрени. Германия въведе проверка по всички сухопътни граници от 16 септември. Зелените предупреждават за икономически загуби и съмнителна ефективност на мярката.